Здравейте във втора част и сега подготвяме скритата камера. Ето тук. Ето тук. И почваме да снимаме. Готово. Сега, нека да чакаме Емилия да дойде. И когато поставим скритата камера, ето тя снима. Казах, че отмъщението и ще й хареса. Ще ти хареса, Масе, да? Не. Я ела тук. Хората бяха всичките смешни пранкове. Ако ви е харесало, оставете по един смешен лайк и задължително да се абонирате и задължително с камбанката да се абонирате. Това беше моето видео. Аз съм Антонио и се хюю беге.